отговори. Първо, с Илян днес се разбрахме в ранния или късния следобед, като цяло презентацията да бъде на английски, защото после тя ще се запомни и някак все още конвенцията, че комуникацията на клуба официално е на английски, нали така? Доставя се, да, в интернет. Да, което е добро дело, разбира се. От друга страна, както ще разберете, както знаете, ще винаги се случва до някъде са на английски, до някъде не са. Защото навън ги направих и после казаха, бе, тай тупик, това ще сложа и това ще сложа. Което не бъде до следващата забележка, материала, който имам да кажа е много повече, отколкото имам време. И след известно време ще ми се допие бира и криво лявското преследване, че е дошло това време. Плюс, като дошло това време, трябва да е такова предиктив контрол, защото трябва да бъде това време минус 20-30 минути за въпроси. Така че, като усета, че е време за въпроси, ще спра, въпреки че материалът е много по-голям. И веднага казвам, че една от темите съзнателно изцяло я прескочих, защото всъщност тя сама по себе си е отделен такъв митъл. Другото нещо, са авторите тук, са всъщност сме аз и Марчев старши и до голяма степен и един и друг е такова контрибютва. До голяма степен не мога да се знае кой до къде, кой до къде е го измислил. Още повече, че в нашия конкретен случай не е ясно каква част от предварителната ми подготовка, за да измисли идеята, не е всъщност дошла от първоисточника. Така че веднага казвам, че не съм само аз лектор. Общо зато аз викам амин, а той върши работа. Така може. Така, освен това, предишния път, когато бяхме в МАИ, Сашо, говорихме с него, бе как каже го да възстановиме съдействието между две исторически братски катедри, катедрата през Ливадата в Техническия университет по управление и тукашната катедра по управление, която исторически са били много близки, сега малко се е позагубила връзката. И тогава възникна този въпрос. Аз се чудих коя част от днешния материал да покажа, дали да бъде по-дейта проблема, дали да бъде по-генералния проблем. И реших, че ще почнем генералния проблем, за да може Сашо да види всъщност общата кадебък и всички видели общата картинка. Което означава, че да достигнем до числата, ще трябва да говоря доста неща, а може и днес да не стигнат числа. Тоест, някакъв друг път. Не, веднага има числа още веднага, но искам да кажа, че днеска има повече картинки. Така. И последното, всъщност казах с език. От време на време ще прескачам бързо слайдове, защото съм направил презентацията така, че да може някой човек да си я свали и да я чете и да я разбере. Разбира се, последната версия ще бъде изцяло на английски, да наказвам. Но на много места имам подробни дефиниции, които всъщност ще казвам с две думи, ще прескачам или на картинката ще обясня, пък ще прескоча някакво слайд. И така започваме с кибернетичен подход за управлението на инвестиционни портфели. Съдържанието не е верно, защото е актуално към 12 часа днес. Като цяло е верно. Това, което искам да кажа, именно за това започвам с много тежка интродукция. Въведение в темата, епистемология, семантика, защото всъщност това, което се опитвам да направя и хората по цял свят ми признаха на моя късмет, е, че превеждам позната теория, използвайки позната терминология, но се получава нещо съвсем различно, съвсем ново. Значи, взимам теория, която е известна от финансите, превеждам я на системен език, и това, което се получава, е нова гледна точка към този въпрос, която нова гледна точка ми дава повече инсайтс, нови познания за това нещо, което правя. Така, първо, какво означава кибернетичен подход? Кибернетичен подход в това, което аз разбирам и това, което ние разбираме, е като цяло нещо повече от просто използване на науката кибернетика. Използване на терминологията, принципите, философията над не само кибернетика, но и близките прачели, близките по философия научни области, обща теория на системите. На български трябва да бъде теория за автоматичното регулиране, control theory, теория на информацията, изследване на операциите. Между другото, не случайно е така. Първоначалника на идеята, на научния подход към идеята за управление на инвестиционни портфели, Кари Марковиц, всъщност той не е финансист.
Реално той е по това време, 50-те години, науката на деня е била operations research. Това, което той разпознава, това, което той знае, да оптимизира. При, разбира се, различни ограничения и така нататък. Когато в един момент млад докторант още стои в предверието на своя професор, появява се един брокер, който казва: бе, тук разбрахме, че Operations Research прави много големи резултати, полезни резултати в бизнеса, оптимизират се технологични линии, оптимизират се оптимални смески, така да ви имате глад с това. Може ли това по някакъв начин да помогне Аджибъл на търговията на борсата? Некой професор, т.е. професор каза: сега не ме занимавай с глупости, тук отвън ме стои младеж Аджибъл, не, аз нищо не разбирам от борса. Младежът също нищо не разбира, но от някъде почва и изгражда. Това, което искам да кажа, че не е случайно търсенето на тази гледна точка, защото някакси тя е по презумпция в оригиналната гледна точка. Универсален език, така нататък, това го казах. Това, което, заради което някакси аз се почувствах провокиран преди около месец, беше, че автоматизирано може да се подходи автоматизирано търгуване, този подход, може да се подходи по-научно, в смисъл, че повечето от алгоритмите за high frequency trading всъщност от тази гледна точка научност са доста елементарни. Аз съм се заял с този въпрос и разбира се не стигам до готов продукт в момента, за да можете на всяка секунда да търгувате, защото това нямаше да го докладвам. Така, а другото нещо искам да покажа е, че освен всички тия, които съм изборил, има и още много разни други хора, които са се сетили за идеята да погледнат управлението на инвестиционния портфел от кибернетична гледна точка, включително и многоуважавания от мен покоен професор Гатев, който това му беше една от идеите и от всякъде е заслужил. Така, няколко неща ще кажа. Първо, целият подход е индуктивен. Ще рече, стъпвам, гледам да избегна идването с висше. Теории с висше, които не съм проверил емпирично и така нататък. Второ, систематично, тъй като портфела и системата портфел и системата инвеститор, те са двата компонента на тая система за управление, ги разглеждам като системи от елементи, взаимовръзките между тях и така нататък. Опитвам се да бъда и в този смисъл Data Science, да бъда екзостив, ще рече, да се опитам да бъда изчерпателен в данните. Почти всички модели, които съм виждал по-скоро, почти всички емпирични проверки на различни модели се дънат не в процеса на тестването, а в процеса на подбор на върху какви данни да ги тестваме. Понеже подбираш подходящи данни, работят и със слънчеви и така нататък. Именно затова съм се опитал да бъда обективно, да разгледаш възможно най-много данни да включа в изследване. Емпиризъм го казах, не може да прескочим. Ще кажа само това, другото е ясно. Нашата душица вътре в себе си казва винаги, че всяко нещо на света, но особено и синтетичните неща, направени от човека, имат свойството самоорганизация. Това, което е съществено, че когато има ролята на човека, може да се добави насочена селекция. Защото другия вид самоорганизация е, да речем, тип еволюция, при която имаш случайна селекция. Тук може да бъде насочена селекция, при която да даде резултати много по-бързо, заради насочеността. Така, ние сме с дискретно време, но повече тук сигурно така един, че сме там. Затова ще се окаже важно малко по-късно, но за сега не е толкова важно. Сега, като кажа семантика, всъщност казвам стандартната, макар че обобщена от мен, стандартната теория за инвестиране. Първо, това инвестиране по същество е жертване, пожертване на ресурс, който имам в момента. Пожертвам му всъщност не самия ресурс, а правото или по-скоро възможността да го ползвам за в името на някакъв бъдещ, надявайки се положителен за мен резултат. Това, което е важно тук, едното е думата жертва, макар че доста мои колеги ги стряска. Но идеята е, че нещо в момента се лишавам. И другата дума е бъдеще. С
След като е бъдеще, значи е несигурно и оттам идва риск. Инвеститор е ясно, важното, че може да бъде физическо или юридическо лице и така нататък, може да бъде групово решение или индивидуално. Инвестиционен инструмент, на английски security, на български инвестиционен инструмент е най-близко. Умишлено се опитвам да бъда общ в дефинициите, въобще в дефинициите, тъй като аз считам, че не само акциите, и всъщност така както е конструиран моя модел, звучи малко като религия, всичко е сега. Не само акции, всяка вид финансови и други активи, търгувани на не борсов пазар, не регулиран пазар, всяка вид недвижимост и така нататък и така нататък. В този смисъл всичко, което може да бъде търгувано на, поне за сега, на нещо, което има публична информация, поне за сега така работи. Това е основна мисъл. Което означава, че всеки, така е дефинирано, всеки един от нас има вече ще-не-ще портфел. Портфел от активи, инвестиционни активи. Самия факт, че имам някаква позиция, да речем собственост на движимо имущество или за страховка, или в банка, всяко едно от тези неща е лишавано от някаква форма на консумация моментна и едновременно с това носене на риск, както вече знаем, банките особено. Макар че другите много повече, това, което искам да кажа, да не се забравя, че банката е просто банковата позиция, просто вид позиция. Сега едно съм си купил акции. Така. Reasoning е ясно. Използваме портфел. Тук е всъщност втория момент, при който бях малко провокиран миналия път, когато Пешо представяше, а именно единият подход е да избирам инструмент по инструмент и да си харесвам този или онзи. Другият подход е да кажа, по принцип ще избера много и начинът, по който ще ги избера, ще бъде научно обоснован, да речем оптимизация, който ще каже, ще избера всички тея в правилното съотношение. Защо го правя? Ами защото когато имам цял портфел, имам повече, как да кажа, повече възможности, отколкото имайки всяка една отделна позиция. Сашо веднага ще каже емержентност, нали така? Тоест системата като цяло има различни свойства, отколкото всеки ден елемент. Ние на това много държим, защото емержентността в инвестиционните пазари се нарича диверсификация. Диверсификация на риска. Заради факта, че ги комплектовам, мога да изявам всички доходности от всяка една отделна позиция, но понеже по начин, по който ги комплектовам, намалявам риска. Което ще рече, че имам сумарно по-хубава позиция, като съм комплект по-хубава позиция, отколкото иначе. Така, странно прескочихме, но ето сега нещо, което е ново за инженерите, типична картинка. Управляваща подсистема или контролер, или както искате, и управлявана подсистема или обект на управление, както искате. И не е нещо различно, единствено, че сега се опитате да си го представите под формата на инвестиционна задача. Инвеститор има първо някакви инвестиционни цели. Типичният случай тези инвестиционни цели биха означавали high risk или low, high reward или low risk или нещо такова. Но може да означават много други неща и модел го позволява. Може да означава, че моята инвестиционна цел е да се купи контролен пакет на дадена компания. Или къща за сина, когато се уже. Или къща за сина, т.е. за някакви други неща. Така или иначе имам инвестиционни цели, които са някакъв вектор. Второ, след малко ще върна тук. Второ, наблюдавам средата, която влияе на моя инвестиционен портфел. Разбира се, имам наблюдаеми външни влияния. Затова се спонтира тук. Трето едното, през другото го смивам, решавам и изработвам управленски въздействия. Управленските въздействия за инвестиционен портфел, много пъти ще показваме днеска сигурно, е по същество купи или продай от тези коя позиция и си по-добре. Така, управленските въздействия, разбира се, влияят върху портфела. Сега, върху портфела са влияли нещо, което ние сме го преценили и разбира се много други неща, които по принцип са ненаблюдавани и няма как да ги знаем. Така, в резултат се случват някакви резултати, част от които са за нас важни, съществени и част от тях сигурно са несъществени, които ние обикновено не наблюдаваме. Тук нещо пропускам. Не, искам да кажа. Така, това, което е съществено, влиза като обратна връзка в следващия ни цикъл на решение. До тук всичко е система с обратна връзка. Имаме управленски въздействия, обратна връзка и така. До тук е нещо, което
Всеки може да си представи, стоя си вкъщи пред екрана, решавам какво да купя и какво да продам, гледам разни новини, правя това. Следващата стъпка е това, което ще направя, да се опитам да проанализирам и тук как може да се осложни този процес. Първи, веднага може да се осложни, като се добавя компютърната данни. Ще рече, че в момента, в който влезе тук информация, обратна връзка, фактори и така нататък, ще се обърна към някакъв готов компютърен модел. Той ще сметне, ще ми върне резултатите. Тези резултати аз няма да ги приложа задължително веднага, както си получил, още си помисля, но имам допълнителна информация. Така, следващото нещо, какво мога да направя, а вече това е там, където почва великата наука, е тук да добавя едно допълнително блокче, от гледна точка на компютърни модел, това също ще бъде друга компютърна програма по същество, но тя ще има само усъвършенстващи свойства на български интернет. С които свойства, може да видите, ще снеме сигнал от всичко, което влиза и всичко, което предишния път сме излезли като резултат. Ще влезе тук, ще мисли, ще се адаптира, ще по разни подходи и ще предложи подобрения в компютърния модел, който ще предлага по-добри решения нататък и ще се решава. Като тези подобрения типично теорията казва, че могат да бъдат два вида. Единият да са само обучение и само организация. Самообучение означава да настройва коефициенти, самоорганизация означава да сменя структура. Така или иначе, двете в един момент, за сега сме на самообучението, между другото, и двете в един момент ще влезе, защото следващата монография трябва да се напише на един център. Така, най-важно нещо, което не е задължително веднага очевидно, е, че изцяло допускаме, че всяка една от тези връзки е обект на шум, обект на закъснение. Да, съм го написал и лично. Така че в социалните системи, за разлика от други, да речем, технически системи, в социалните системи това е винаги вярно. Всяка една взаимовръзка е обект на външно въздействие от зашумяване на сигнала и обект на закъснение поради ред причини. Така, и продължавам нататък. Погледнете тази картинка по същество. Целите как трябва да са дефинирани? Много конкретно или може да е рехаво? Да, отговорът следва. Добре. Да, това стигна оттам, ще го покажа. Но отговорът е, за сега не говорим изобщо това машина ли е, човек ли е, какво е. Значи целите за сега могат да бъдат по всякакъв начин дефинирани. Така, това, което искам да кажа, че по същество имаме един основен вход, цели, и един основен изход наблюдаваме, т.е. съществени резултати. И ако всичко това го затворим в една черна кутия, за да намалим сложността, е така изглежда. Някой си инвеститор, много не разбира от цялата тази система, дава си парите на доверително управление и получава резултати, цялото вътре не го разбира. И не му е работа. Просто искам да кажа, че точно толкова, колкото току-що описах много сложна затворена система, точно толкова лъжи и отворена система. Тя също може да бъде разглеждана в този случай. Сега, от тук нататък се опитвам да преведа това, което казахме на инвестиционен език, вече на кибернетичен. Първото нещо, управляваща система е инвеститор, който е Controlled Link System. Ето ти отговор на теб, макар че частичен. Всеки инвеститор има желан набор от целеви стойности. Стойностите могат да бъдат точки, т.е. точно целева стойност, може да бъдат траектори, т.е. курса на пространството. Аз съм има картинка. Могат да бъдат области също. Искам три голяма и си какво. Така или иначе, иерархия в управляваща система вече е ясно, че има. Всяка цялата система инвеститор трябва да се разглежда като подразбивка и подразбивка на по-низко ниво, до където ние решим да спрем. Не може да решим много бързо, защото ако решаваме общата задача, става много комплексна инвеститора. Управляваната система е портфел, малко по-късно инвестиционен портфел, малко по-късно ще я дефинирам точно като в числен смисъл. Но за сега може да си представим, че изкуствено създадена система от подредени инвестиционни възможности или инвестиционни инструменти. Така, и другото много важно нещо е, че всеки портфел може да бъде разглеждан както като цял портфел, може да бъде разглеждан като отделна
инвестиционен инструмент. Например, ако искам да инвестирам в взаимен фонд, от моя гледна точка си купувам някакъв вид там долу. Но всъщност от другата страна, това е цял портфел, който просто в идеални части се разпределят моите пари допълнително. Така че важно допускане от тук нататък, макар че по-скоро до днеска няма да стигнем до там, където става най-важно това. Че всеки портфел може да бъде разглеждан сам по себе си като отделена инвестиционна възможност. Страдата е пазара, това е ясно. Система, подсистема инвестиционен инструмент, мисля, че става ясно. Елемент. Закон за управление. Всяка система има закон за управление. Това, което е съществено в случая, че е предварително дефинирана стратегия, това означава. Е и стратегия, инвестиционна стратегия на инвестиционен език, закон за управление на кибернетичен език. Това значи предварително описан подход, алгоритъм, ако искате, по който ще управляваме инвестиционния портфел. Защо е важно? Защото ако следваме законите за управление на известните теории, които до сега ги пише в учебника, в България стигаме до никъде. Трябва нещо друго. Ето, пространство на състоянията, както го е видял всеки един от вас, всеки един от които имаме опит, насам имаме риск, насам има някаква очаквана доходност или доход, но сега в момента няма да се върна. Всяка една от тези точици е възможност за инвестиране, може да бъде отделен инвестиционен инструмент, тук защото дефинирахме, че всеки портфел е и възможност за инвестиране, т.е. ще рече, всяка точка може да бъде отделен портфел. Така го виждаме ние сега и не е много очевидно. Риск reward, риск return. Но въпросът е, че Марко Вици, това е едно от основните постижения, е видял задача, която до този момент не е разглеждана по този начин и е видял като оптимизационна задача. Всяка такава дву или многомерна пространство има това свойство, което работи с реални ограничения активи, че има така наречената граница. И от един момент нататък има невъзможни комбинации. Това, което веднага повечето от нас се сеща, че в един момент нататък са много възможни, ама са неразумни, защото всъщност има по-добри. Например, е тази точка има за същия очакван риск, има по-добра, висока, по-добра доходност. В резултат на което това, което той се сеща, че има смисъл да разглеждаме не всички пълни набор от портфели, има смисъл да гледаме само граница на инвестиционните портфели, го нарича той, на оптималните efficient portfolio frontier или boundary. Това, което повечето кибернетици го знаят, е като принцип на Парето, нали така? Област на Парето. Така или иначе, това е, искам да покажа, че това е едно състояние на портфела в рамките на много други. Ще покажа още един пример, ето така изглежда състоянието, една точка. Така изглежда поведението. Това беше началната точка. Между другото, това е NASDAQ. NASDAQ в основния индекс на NASDAQ, електронния пазар на Съединените щати. Началната точка, маса преходни процеси, крайна точка, някой по-такъв, дет си пада по анализ, ще каже, тук има област, domain of attraction, област на привличане. Тук имаме някакви преходни процеси, които са протекли рязко, защото повечето данни са тук. И така надък и така нататък. Но това, което искам да покажа, освен всичко друго, е колко сложна система се опитва. Да се опитваме да подобрим, да управляваме поведението на относително много сложна система. След като е NASDAQ, между другото, автоматично означава, след като е индекс, автоматично означава, че не е просто отделна акция, ами си е портфел, което означава ушки по-диверсифицируем, лесно разбираем и така нататък, но всъщност може да видите колко сложено. Не само това, но в момента гледаме осреднени траектории. Тя иначе е много по-космата, защото има текущ шум много повече. Така, всеки портфел е цялостен, делим, взаимосвързан и емержентен. Всички свойства на всяка система, отворителна системите са всички тея, емержентността е най-важното, а именно сумата от свойствата на елементите е различна от свойствата на цялата система. Взаимосвързаността, наскоро с кой говорих по въпроса, но да, с Младен,
миналия петък говорихме, но точно тази тема ми беше най-интересна, пък не отривахме в тази посока. Действително, ако се опитаме и малко ще отговоря от миналия път от твоята лекция, действително, ако ще моделираме нещо подобно, някакъв рандъм или винеров, или такъв процес, забравя какъв беше, леви процес, даме си, е действително много удобно средство. Защото казваш ми то най-правилно да кажеш, че толкова шава процесът, който се опитваме да моделираме, че почти може да пусне, че няма връзка с предишните състояния. Но икономическата дефиниция казва, че е точно обратното. Има множество връзки с различно закъснение и всъщност е толкова комплексно, че понякога е по-просто да кажем, че няма връзка и да си направим модел. И тук е много сложен въпрос, теоретически говоря. Така, и ето, тук голяма степен ще прескочим, това, което е важно. Портфейла за нас го дефинираме като значи това е вече системата, която управляваме, го дефинираме като вектор от K плюс 1, обърнете внимание, може да се каже и както стигна след сега, K плюс 1 брой стойности, които K плюс 1, където K е броя на възможните достъпни за инвестиране инвестиционни инструменти. Тоест на акции, на борсата, ако може да се търгуват в момента 525 акции, нашия портфел ще има 526 позиции от числени стойности. Последната позиция пазиме за кеш позиции. Ще рече, винаги мога да, поне за сега ограничавам, че всичките нефинансови, аз това съм го написал на всякъде, че въпреки всичките широкото дефиниция на понятието инвестиционен инструмент, в момента се спирам само върху тези, които са търгувани на борсата. Но една има кеш позиция, която всички първо на първо, когато не искам да инвестирам целия си портфел и държа в кеш, веднага че ще каже то кеш в каква валута и ще е прав. Приемаме някаква имагинерна, универсална, единствена валута, биткоин да рече. Така, но по-важното е, че всички други видове остатъци, защото непрекъснато остават остатъци от разните позиции, се акумулират на това място. Повечето от тук ще ги предам, картинка ще обясна. От гледна точка на това, което аз допускам в моя модел, е и това цялото, е портфела, а това са неговите подсистеми. Разбира се, всички тези връзки са, които отиват към управляваща система към инвеститор, т.е. това е обратната връзка на там. Инвеститора, тук отделно съм го сложил, изработва управляващи въздействия, които отиват в портфела. А през цялото време различни фактори на средата влияят върху портфела или върху решенията на инвеститори и така нататък. Разбира се, тези фактори, които в момента съм изписал, са тези, които са наблюдаеми, т.е. лесно наблюдаеми. Има много, които не са лесно наблюдаеми. Но, например, инфлацията е нещо, което може да мерим и даже не се вига, може да предугаждаме. Тя директно влияе върху устойностяването на портфела. Например. Любимия на чардар кутийка, данъци, знаем ли, може да ги изчислиме предварително, освен ако не сме Великобритания 2009 година, 2009-та точно така, когато с задна дата ретро върнаха данъци за минало. Остатък, на което с 30% намалява бизнеса си. Но така е, иначе това е между взязване с държавата. Така. Разбира се, разни комисионни, тук е другото место, където повечето модели се дънат, защото научитат различни пазарни фрикции на английски, на български, аз го наричам, така го наричах, че съм го забравил, но вискозитета, да, вискозитет на пазара. Така, но това, което искам да покажа е в рамките на моя модел, как възприемам подсистемите на системата портфел. Относително сложно. И по принципа на закона на Ашби, трябва управляващата система да бъде по-сложна, нали така? Защото има requisite variety, закон за минимално необходимата сложност, изискуваме необходимото разнообразие на управляваща система. Така, цялата тая работа, input variables и така на това са решенията, ще ги прескоча. Това, което е важно тук, че може да правим сделки с цяло число акции.
резултат на което, ако оптимизаторът ми каже 32 лева и 50 стотинки инвестири в тази позиция, а цената е 12 лева, ще си купа две акции и за третата няма да ми стигне пари, следователно остатъка ще трябва да го сипа обратно в кеш бизнес. Просто искам да кажа, че тук имаме целочисленост на задачата, освен всичко друго, и това тая математика, това описва. А вътрешните променливи ясно, изходните променливи не е в случая толкова важно, и това не е важно, но следващото описание е важно. А именно, в крайна сметка най-удобно е да се работи портфела да бъде като вектор от тегла. Вектор от тегла от тези си колко позиции. Където тези тегла имат две ограничения. Едното ограничение е, че теглото е между 0 и 1 в затворен интервал. Ако 1 100% от парите от портфела ще бъдат в една позиция. Другото е, че сумата от теглата трябва да бъде 1, т.е. всичките пари трябва да са някакси инвестирани. Аз имам въпрос. Добре, казвай, аз те може. Не, пред на своите бизнеси, че са K плюс 1, тук останаха. Да, въпросът е, че тук трябва да има и един кеш, но това не променя, тук трябва да бъде K плюс 1. Не променя много работа, но веднага прав си. За K плюс 1 е единица, нали, а не само... За K плюс 1, да. За всеки кешове позиция. Прав си. По принцип, от различен, понеже това е обяснено в оригиналната монография, това е, мисля, че обяснено първо, но е второ. Резултат на който това е общия принцип, а по това извеждам, че всъщност трябва и кешова позиция за обиране, за да стане това верно. Винаги не си. Това е едно. Второ, аз помня инвеститорите от това ще се седа, че тук би трябвало да има едно ограничение друго от минус 1 до плюс 1, т.е. да може да се вземат, да поемат и къси позиции, но тъй като когато правих изследването, реших да бъда възможно най-близък до българските емисионни, до българска фондова борса, където късите позиции реално, дори когато ги разрешиха, всъщност не ги разрешиха, ги дигнаха бюрокрацията и реално поне към този момент не се използваха изобщо. Така че това поне за български случай е верно, а за други случаи просто трябва да се смени изискването. Между другото, тогава ще стане съвсем сложен модел още. Това го прескачам. Това го прескачам. Ето ти за кеш позиция как се уравнява и така нататък. Сега, управлението на портфела, накратко ще опиша отново структурно и ще гледам да съм бърз, преди съм ги отекчил, че управляваща система по същество имаше три входни вектора. Едното е информация, идваща от инвестиционния портфел, едното е информация, идваща от инвеститора, т.е. целите на инвеститора, едното е информация, набор от информация и е правилната дума, влизащи от средата. От моя гледна точка, в резултат на който има един слой, входни слои на входни подсистеми, които по същество се налага да превеждат това, което идва като информация в средата на езика на този, който решава. В смисъла на теория на информациите, този слой съм го нарекал декодът. После има един информационен процес на трансформация на информацията, т.е. ще рече процеса на решение. И след това идва обратно кодиране на решението, обратно във вид на възприет за системата борса. Така че ето ги трите входа, този, който под система, която отработва целите, под система, която отработва информация от портфела и после системата от информация от средата. Вътре има няколко поредица. Има първо, процес на естимиране или прогнозиране на стойности. Второ, процес на генериране на възможни решения. Трето, процес на избор на едно най-добро, на оптимално решение, в този смисъл, че едно най-добро. До тук сме го избрали и следващия слой е обратно това, което съм го измислил, дай да го върна обратно към пазарен език. И това, което ми липсва най-накрая, най-отдолу, е, че цялото в модерни времена, цялото без компютърен модел не може да бъде. Това компютърен модел е това, което в крайна сметка аз правя. Който наподобява цялата тази. Ще ги прескоча тези, само да видя дали няма нещо важно, за Калян. Тук се предполага, че инвеститора дава лингвистично дефиниране на целите, а те в процеса минават, първо се определя какъв ще бъде измерител за успех,
второ, по-нататък той ще се използва, съответно от измерителя за успех ще се дефинира следващата стъпка целева стойност или траектория или област и така нататък и така нататък. Искам само да кажа, за да не ви отекча тотално, е, че всяка от тези системи си има подсистемки, вътре си има още подсистемки и така доколко сложност, където ние решим, ще ги прескоча само... Да, искам да покажа нещо. Ей, това. За тези, които от вас са учили инженерния вариант на управлението, обикновено е този оператор е извън системата. Там има суматор, който влиза сигнал от обратната връзка и влиза сигнал от цели и ги съпоставя. В моя случай съм го вкарал вътре, за да мога да обясня всички тези неща. Ай, нека се да го отгранича. Но по принцип тук е местото, къде се съпоставят желани с към момента получени цели. Получени резултати. Желани цели с получени резултати. Така това ще го прескоча. Много неща ще прескоча ясно. Вътре процесите, това... Това ще го пресвърша, но това, което е другия въпрос. Там, където дойде време за solution selector, ще рече за избор на най-добро решение. Решение в нашия случай е структурна, идеална, оптимална структурна портфела. Се минава през едно нещо, което ние, аз съм нарекал матрица на решенията. В общи матрица на решенията подрежда всички от поредния метод, каквото сме измислили, метода, който в момента използваме, всички най-добри решения, които са в крайна сметка оптимални, лежащи на границата на, ако има такава, в принцип, на границата на оптималните решения. И след това взимам критерия за успех, който го беше дефинирал инвеститора и го използвам и избирам едно най-добро решение. Матрица за... Ето едно по-бързо. Матрицата изглежда нещо такова. Има множество на брой възможни структури, които са подбрани вече. Не са просто всички генерирани, а са всички генерирани минус те, които са неразумни. Много на брой структури, при които имаш инвестиционен инструмент 1, 2, 3 до N или до K, както искате, не е важно случая. Имаме, ще рече, тегла. Върху тези тегла има вече изчислена очаквана доходност, очакван риск. Може да се използва някакъв критерий, като критерий на шарп, който аз вече се отказвам, т.е. коефициент на шарп, но някакъв критерий за избор, по който ги класираме и казваме това избираме. Значи тези точки също са по тази примерна парето. Там, където използваме такъв. Повече или много, сега аз опитвам да избягам кривата на Парето по друга причина. Основната причина е, че една от издънките на модела на Маркович е, че разчита на идеална такава крива, тя никога не е идеална. Винаги решението е субоптимално, целочислено, грабаво, грозно, а не идеално. Но по принцип да, тези са тези, които вече са минали някакъв предварителен подбор и са стигнали до някакъв. На българския текст се събудихте всички. Така, там където идва време да се преведе всичко това в обратно в пазара, по вид на пазарни поръчки, тук ще прескоча, но е по същество имаме още един управленски контур. Имаме това, което сме получили като желана от нас структура, сметна ли сме, искаме желана, след това каква е в момента структурата и след това ги се поставяме и защо го правим. Примерно, имам идеалната структура е 200 лева в акция А, 300 лева в акция Б. А в момента е 300 лева в акция А и 200 лева в акция Б. Единия вариант е, като задача с чайника, всичко да продам, тогава е 0-0, всичко съм на кешова позиция и обратно купувам 200 и 300, както съм искал. С което нахранвам брокера. С което нахранвам брокера на посока. А това, което е редно да се направи, е тази, която общата част да се остане постоянна, а само разликите да ги въртат. В резултат на което икономисвам комисионни, които именно пак отново. Тук е месото, където се дънат повечето портфели, не чето комисионни. В повечето от модели за комисионни. Другото нещо е, че пазара отработва поръчките не моментално. Именно затова имаме закъснение, в резултат на което има един такъв цикъл, което не е доизпълнено, става за следващото изпълнение и така. А понякога инвеститорите съзнателно използват този вид поръчка, айсберг,
при която не пускам едновременно всичко наведнъж, а пускам постепенно... Да, по-миналия път ставаше въпрос за поръчки айсберг, ако си спомняте. Колегата оптимизираше айсберг. Да. Тоест, това е в този цикъл се въртява. Най-важното. Това слайд днес го написах. Управление в реално време. Е ли моята система, работеща с ежедневни данни, значи цени на затваряне на края на деня, на търговския ден, работеща в реално време? И въпросът е от една страна сложен, от една страна въпрос на дефиниция. Управление в реално време по принцип се дефинира да е такова управление, при което системата приема, отработва, обработва и информация и пуска управленско въздействие за период по-къс от най-малката стъпка на промяна. Тоест, ако искаме да бъдем точни, в момента знаем със сигурност, най-малка стъпка на промяна на фондовия пазар е една 400 000 от секундата и в реално време наистина трябва да е система, която работи една 400 000 от секунда. Това е от една страна. От друга страна е въпрос как си го дефинираш. Поради основните проблеми, които Петър преди две седмици каза, преди две пъти, всъщност това преди повече от две седмици, основните проблеми, които каза е, че примерно брокерите са задължени да си отчитат, не брокерите, всичките инвеститори са задължени да си отчитат своите поръчки в рамките на деня, но никой не им казва да ги отчитат веднага на милисекунда. Резултат на което, и да и не могат, разбира се, резултат на което резултатите в рамките на деня обикновено са много странни и много спорни, т.е. те са си купили математика от техния фонд, са си купили математик от ранга на пешо, само и само да им реши този въпрос. Това е от една страна. От друга страна, българският фондов пазар е толкова плитък, безспорно има интрадей трейдинг, безспорно е така, но честно отказано е толкова плитък, че на ден, в рамките на ден няма достатъчно наблюдение за почти нищо. И моя портфел и така, т.е. моята база данни и така има проблеми, а ако я разширя да сложа интрадей, ще се окаже съвсем почти няма наблюдение и стотици хиляди празни стойности, които трябва да попълвам. Така или иначе, именно за това в рамките на моето изследване съм дефинирал, че най-малкият темп, за който ще ме интересува да си променям портфела е един ден, в резултат на което ако системата може да ми предложи за по-бързо от един ден оптимални решения, за мен това е в реално време. Въпрос на дефиниция, това казах. Така, другото ще го изкачаме. Self-learning, обясних ме, self-organization, automation. В крайна сметка задачата е automation, ама ще ви му пеш кога. Така, ще го прескочи. Сега, до тук беше едно парче, което обясняваше цялата идея, универсален модел на нареза на подсистемки и така нататък. Следва следващото парче, което всъщност е по-интересната част, а именно. Знаеки всичко това, и защо ми трябваше да го обясня след малко, дай да направя съпоставка между всички или поне тези, които са лесни инвестиционни теории, коя би работила най-добре. За целта ми трябва да дефинираме едно нещо, което се нарича модел на инвеститори. За да не стане като вица на времето модел на баничка, ще го обясня. Това е модел, който работи, компютърна симулация, която работи по подобието на инвеститор, който силно вярва в само една единствена система за инвестиране. Например, силно вярва в модел на Марковиц. И каквото и да прави, всичко, всеки път инвестира само по този единствен начин. Разбира се, това е чиста стратегия в смисъл на теорията на игрите, нали така? Вярва само едно нещо и го повтаря. Но ми трябва дефиницията какво означава модел на инвеститор. Така, разни модели на инвеститори са измислила науката, ние сме се опитали да направим някаква класификация, но това не е толкова важно в момента. Това е важно. Идеята за състезание. Нещо, което до сега никой в финансите, в инвестициите не е правил. А именно, дай ще вземем една стандартна писта, ще рече стандартизирана данни, набор данни, и върху нея ще пусна стандартизирана автомобил. Що ми трябва стандартизиран? Ами за да може да има съпоставителни някакви стойности. Именно затова стандартизирания автомобил го описвам до преди малко. Стандартизирани блокчета, които са под блокчета и така нататък. В смисъла на това е, че един модел може да използва всички тия подсистеми. Също няма такъв модел, който да използва всички тези. Просто
в много случаи ей си кое квадратче просто е проводник, нищо повече. Но така или иначе, трябва ми както във Формула 1 има стандартизиран автомобил, от стандартизирани части с много под контрол свойства, така и тук. Така, данните, които е следващия въпрос, борбата с данните. Как да направя данните да бъдат достатъчно подобни на писта, а не приличащи на българска улица с много дупки, която ще ми щупи всички автомобили с чупата. Добави, че пистата в нашия случай тече по времето. Да, ще го кажа. Нашите автомобили се движат по историята на българския фонд от пазара за 15 години. Като се записва, дай ми думата сега. Това си има... Искам да кажа, че пистата може да бъде измислена. Може да бъде и симулирана от мен. Да. В нашия конкретен случай имаме данни, за да покажем приложеност на изследването. Така. Това ще го прескоча, защото ще си го чете, който иска за пистата по-подробно. Но едното нещо важно е инкремента от 2, ще рече напредък, стъпка по стъпка. Ще рече, малко ми картинка за това. Случва се поредното наблюдение, исторически това вече се е случило. Проиграваме модела с една стъпка напред, виждаме какъв е резултата. Това, което се е случвало тук нататък е, че портфела може да е позагубил или може да е поспечелил. Ако е загубил, си е загубил стойността и отново прави ново преизчисление за следващата стъпка, какво ще направи и стъпка и решава същото на една стъпка напред. А ако е спечелил, цялата печалба я реинвестира по същия начин, със същия модел. Dissection е това, няма да стигнем до... Ако стигнем, ще го разкоча. Така, задачата е след като всичките ги тестваме, след това да ги нарежеме на плокчета, нарезахме ги, и да комбинираме нови състезатели, нови модели, използвайки вече плокчетата от вече успешните. Тук възниква един проблем за съвместимостта на плокчетата и друг проблем за съвместимостта на данните, които излизат, но това е следващата стъпка. В крайна сметка би трябвало да има подбор и генериране на нови теории, нови методи за инвестиране. Ето така изглежда едно състезание. Еднакво начало, всички са били на една и съща сума, а напред, там назад, там напред, зеления печели. Във времето се е случвало нещо, най-накрая зеления се оказва най-печеливш, а синия е най-губещ, този тъмно си. Това е състезание. В крайна сметка знаеме вече, не само, че знаеме ранка, ми знаеме точно с колко и как ги прикупи условия. Знаеме волатилност, и рече може да дисциплин какъв риск и така нататък. Че дай, дай. Къде е бравата линия, ако си само на кеш пред цялото? Пада надолу. Защото и да е инфлация, ти това за мала. Да, въпрос е, че не е виждам бравата линия. Не, но много добър въпрос, знаеш точно това, ако стигаме. А именно, какъв ще е критерия за състезание? Единият вариант е да взема доходност, както е в случая, но не е много разумно. А това, което аз съм взел е модифициран коефициент на Шарп, който всъщност оценява спрямо паричния пазар, защото отчита инфлацията. Ако си бях държал парите в дюшек, може да се случи, дай кажи. Трябва да правиш някакво указание за вариация, само за риска. Да, и другото нещо, втори въпрос. Коефициент на Шарп точно това прави. Рисково претегля на печалба. Не взима само печалба, а рисково претегля през риска. Ще рече, защо? Прав е. Обяснявам за всички, ако не сте го разбрали. Аз и той сме сложили по 100 лева, на края на годината той има 105 и аз имам 105. До тук са равни. Само, че той си ги е сложил по най-простия начин в някаква банка и не ги е мислил повече. Аз съм се убил да търгувам а нагоре, а надолу, побелявам ми косата, на края на годината и двамата имаме еднакъв резултат, но всъщност аз съм носил по-големи рискове. В резултат на който би трябвало неговата стратегия да бъде по-добра, нали така? Точно това означава рисково претеглена доходност и точно това ще видя, че има много голямо значение за малко, т.е. съвсем скоро идва. Данните, които сме включили са от 28 ноември 1997 година, което не е началото на българския фондов пазар, а е началото на българска фондова борса. Преди това има много борси, но това е друга лекция и така нататък. Но това е първият търговски ден на новослятата българска фондова борса след известно време. Разбира се, какви времена бяха, борсите вече бяха за
бяха всичките станали малко по-скоро като издателски къщи на съвет и нищо друго, както и да. До 30 април 2011 в момента базата данни се разширява. Няма да плюя българска фондова борса, но са големи мърлячи, когато става дума за данни. Ако иска някой мога да опита, да му обясня защо. Така. Най-големият проблем е, че има краеви ефекти от начало на данните. Другото е, че има адски много липсващи данни, адски много. Третото нещо е, че има просто данни, които присъстват без да имат реално движение, което трябва да решим какво да ги направим. Това ще го прескоча. Ей така изглежда. Пускам модела, т.е. това е пълния обхват. Ей това ми е дълбочина на предистория. Това ми е дълбочина на инвестиционния хоризонт, за колко напред мисля. В този момент изчислявам, права струва, взимам някаква позиция. В следващия момент всичкото се предвижда, стъпвам с една стъпка напред, тази стъпка е толкова голяма. Преглеждам какво съм направил, отчитам новата предистория, която е влезла, отчитам какъв хоризонт напред инвестирам и така нататък и така нататък. Всъщност завеждам три букви S, D и L, от които само L ще използвам от кандидата, ама кое ще рече, че основният ми варируем параметър ще бъде инвестиционния хоризонт. Тестовете, емпиричните тестове до сега са правени с нея 6-7 модели за управление на инвестиционен портфел. Едното е единичен портфел, състоят се от само една инвестиционен инструмент. Всичките видове криво-ляво технически анализ, фундаментален анализ и така другите интуитивни методи за решаване са тук. Наивна диверсификация, колко да ви изглежда наивна, също означава равно тегло от всички възможни позиции, от всичко по-равно. И колко да ви изглежда наивна, също си има наука за нея. Равно портфолио е случайно генериран портфел. И зад него има наука. И ще видите какви са резултатите интересни. Модел на Марковиц е класиката. Нобелова награда. Всичките са с много. Те са също. Сега ще ги хвана всичките подред. Аз тък по себе казвам Нобелова награда. Модел на Тобин е при включване на безрисков актив в портфела. Модел Single Index Method, всъщност модел на Шарпа, по-точно наречено, е когато преизчислявам през някакъв пазарен индекс систематичния и несистематичния риск. Multi-Stage Selection Procedure е нашето многоредната селекционна процедура. Не случайно е човек, който той се уважа най-много, защото човек, който ми е измислил всички този клас модели, не са даже точно модели, но подходи Марчев старши. Това е парчето, което аз всъщност предлагам друг път, по друг начин той да си каже приказката, защото е много дълго, много интересно. И се оказва, че дори в момента хода по всичките конференции, които мога на такива кибернетиц, IEEE и така нататък, този подход на Запад не е чуван, а на изток или е забравен, или просто не се ползва. В резултат на което мога спокойно да кажа, че едно добре забравено нещо, което е хубаво да се ползва и да се припомни между другото. Така или иначе. Multi-Stage Selection Procedure е другия модел. Това, което е важно единствено да знаете, че има адаптивни свойства. Въпрос на Чавдар. При съпоставям доходността от портфела спрямо базовата доходност, тя ще бъде отрицателна от инфлацията. И разбира се, разделям на другия въпрос. Разделям на стандартното кадратично отклонение за периода, което много често се използва за оценка на риска. Така. Това го казах. Това, което съм решил, е да симулирам действието на малък инвеститор, работи с малко пари, с 10 000 лева. Тоест, по никакъв начин, дори в България не мога да влияя върху пазара. С 10 000 лева не мога да съществено да променя движението на даден акция. Ако съм с 4 милиарда, както вече видяхме, мога да изкривя пазара доста много. Или с 6 милиарда, всъщност.
Така че просто искам да кажа, че задачата, при която аз мога да правя да изменям средата си, е друга задача и по друг начин ще работи модела, просто искам да кажа. В случая съм price taker в икономически смисъл. Така, и другото, пак го казах това, че в началото се инвестират тези 10 000 и не всяко преразглеждане, ги преразглеждам, но продължавам със същите пари да си ги въртат, докато не е фалиран или докато не е свърши период. А те и те? Така да се увеличават. Някой път се увеличават, някой път намаляват. Има много смешни резултати. Примерно фалира, ама почти фалира портфел, защото стават на 20 кинта и примерно една година крета около 20 кинта. Тук най-накрая умира, но е пълзи всички други ръвна. Такова той пълзи. Как ти да? А емпиричната база, това всъщност искам да покажа, че към 30 април 2011 има общо към този момент 1869 листнати по някакъв повод инвестиционни инструменти. Към този период, към този момент са делистнати 1355 и са живели 514. Сега, повечето модели, които правят, правят грешката, че взимат тези 514 и казват, ето имам цяла извадка. Но, когато правя историческа историческа симулация, трябва да взема предисторията на тези, които са делиствани. Включително и тези, които са фалирали, включително и тези, които са делиствани с обратно изкупуване и така нататък и така нататък. Повечето модели казват така, ами аз ще взема тези, които в момента имам данни, ще се върна назад и той модел винаги работи, защото те не са фалирали. Така, ама ако взема такива, които към първи, значи, да, примера, 1 ноември 2007 година съм могъл да си купа, а сега ги няма, най-вероятно е, че по този начин е отговор, по този начин ми фалира портфела. Това го прескачам. Тая картинка, макар и интересна ще... Не, само ще покажа. Че, значи, на така върви времето, на така върви по някаква номерация номера на инвестиционния инструмент, който може да се купи от 1 до 1800 и нещо. А с акции? Акции, да. Има и облигации, има и други, но просто да кажа. Всяка точка е, че има реално наблюдение. Може да видите, че почти няма наблюдение. Някъде до тук има наблюдение, те са активно търгуваните. Тук са подредени по активно търгувани и насам все по-рядко и по-рядко. И сега тук е голямото предизвикателство. Как хем да съм цялостен и да не изключвам разни губещи, хем да мога да проведа изследване. Аз съм успял да включа, тук 575, което не е лошо, както вижте, доста величко е насам. И пътя, някой миналия път ме питаш, какво разбираш под плитък пазар. Е, това белото разбирам под плитък пазар. То плитък пазар означава, че няма никакви. Малко инструменти, както ги наричаме. Не, инструменти много, сделки не. Няма сделки. Така, и сега ще покажа, има една картинка, това ще го прескоча. Това ще го прескоча, е тази картинка. Тази картинка, диаметрите на окръжностите отговарят на броя акции, които се включват съответно съвкупност. Значи общо това е 1869. Всички изобщо листнати от начало до края. От тях с поне една котировка, т.е. поне една сделка в рамките на деня, имат 1437. Значи може да видите, че 400 и акции, т.е. инвестиционни инструменти не са имали никога никаква сделка с тях. С което означава, че аз нищо, дори да искам, не мога да ги оценя. В това число и от по-предишния период, много от най-прослутите фалирали банки от първата 27 да. Попадаха в тази актива. Да. Никога не са търгували ни една сделка с тях. Така, понеже, както ще се сеща, че мен ми трябват поне две наблюдения за личната доходност, трябва да имам един момент, втори момент и какво се е случило. Само с една котировка не ви върши работа, като махнем и те, които имат повече от една котировка, поне две или повече, са 1180, т.е. веднага три голяма, не половината, ама 40% са ми неизползваемите. Така, от останалите съм решил, в предишния слайд го обясних, но съм решил колко наблюдения ми трябва, в крайна сметка този критерий избрах, колко наблюдения изобщо имам реализирани, за да ги включа в моята база данни. Но това, което искам да обърна внимание, че активни към края на разглеждания период са 514, включени в изследването са освен тези 514 и допълнително още 233, които са живели, но са фалирали. Иначе, ако бях включил само тези, слънце, рози и слънце всичко.
А нали е ясно защо? Защото те са били инвестиционна възможност във времето, когато са били живи. Да, и да, някой е могъл да направи курсова разлика, да спечели пари или да загуби и са били оперативна възможност. А не е правилно да се изхвърлят, да, само да, защото към днешната вече ги няма. Ясно, че 575 са избрани, включително 172, които са вече фалирали. Нали? Това е само вече. Да, моя грешка, но принцип е същия. Не, така. Ако те са активни към края на периода 514, а ти си избрал 575, тия 172 не си ги избрал по някаква причина, ма... Първи път бях прав. Те са активните, а те съм ги избрал. От тея има такива, които се наложи да ги изключа, защото имат просто... Те са активни в момента, но нямат също наблюдение. Те се водят в списъка на допуснатите за търгуване. Няма достатъчно. С тях не се търгува. Примерно имат две сделки. Пише, че те са в групата с... С поне една. Ама няма достатъчно. Аз съм сложил предишна, аз трябва да го обясня. В крайна сметка реших да има тук, поне 15 наблюдения да има, защото по-малко от 15, имам само 2, по принцип, че много се получава крайно шум. Така или иначе, направил съм, веднага казвам, гарантирам, че съм направил всичко възможно да се преборя за последната душица. Разбира се, правих ясно много компромиси, а един от компромисите е този въпрос. Как да попълна данните? Възможности много. В крайна сметка се оказа, че приетата логика е следната Last Value Carried Forward, което ще рече последната сделка, преди една година може да е, но тя е била последната сделка на някаква цена. И от тогава до сега, след като не е имало сделки, се тълкува, че никой не е искал нито да купува, нито да продава. Тоест нещо като това е пазара, казва това. На баланс. На баланс да речем. Сега факт е, че почват и това ще бъде и проблем, разбира се, но това е стандартната практика дори за такива пазари като нашите, които имаме много липсващи данни. Така че до момента, в който има ново наблюдение, считам последното известно. Разбира се, каква е дефекта веднага, всички залата знаят, така не запазвам разпределението, оригиналното разпределение. Защото този метод не запазва на допълване, не запазва параметрите на разпределението. Аз ще го прескоча, какво съм направил, колко съм се преборил, но това, което искам да ви покажа, сега си представете, че съм изчислил доходностите. Доходностите варират между минус единица за някаква акция, която е фалирала. Била е единица, станала минус едно, в тази посока ясно. А в другата посока може да стане ясно много. Струва 1 лев, сега струва 50 лева. Доходност 40-50 към 1. Така. Представете си, че съм изчислил за всички 575 доходностите. Поделил съм ги по време. Това е от 98 насам. И всичко съм го погледнал отстрани. Така изглежда тази, да го нарека, гора. Това, което веднага ме стреска, е, че много, виждате много скокове и това се скокове в един ден доходност 50%. 50 пъти. Така. И виждате тук 5 пъти в един ден или нещо по-малко, което тук изглежда ниско. И всъщност там е стреска, разбира се, ще видим как ще се отразите. Което между другото обяснява защо истинският спекулант не търгува на големите фондове на световни борси. Той идва на Emerging Markets. Там са парите. Там са възможностите за арбитраж. Така, отново същото картинка е показано, само че риск доход. Не се вижда хубаво, значи това е с всички точки, които са скупчени, тук са ясни. Някаква обща закономерност. Тук съм се опитал да сложа една елипса, но не сигурно знае защо. Колкото по-тесна елипса го съберем, толкова по-хубави са данните. Но това, което не се вижда, че много малко, но всъщност цялото поле тук е ушарено с аутлайер. Цялото поле е ушарено с адски много аутлайери, които всъщност не ми харесват. Така, при състезанието, всеки един от моделите, които съм използвал, имат различни поведения, разбира се. Това, което съм показал, е портфелната структура. А именно, от 0 до 100%, от 1998 година до 2011, каква е била с цветова кодировка, каква е била структурата на портфелите. Обръщам внимание, че едно нюансче е един вид инвестиционен инструмент. Всички има общо 575 нюансчета. И може да видите, примерно, инвестирането в един етичен актив, всъщност изглежда като черък.
всеки път в различен. Може би някой път се оказал, че задържам същата позиция, продължавам да задържа същата позиция, но като цяло изглежда като вертикално чаре. В общи линии сменям. Какво означава вертикално чаре? Всеки път продавам всичко и когато тръгна да сменям портфел, продавам всичко и купувам всичко в нещо друго. Може би подбрано по научен метод, по какъвто метод съм успял, но по най-добрия да речем. Но това, което се случва, е, че всеки път, когато правя промяна, плащам комисионна в едната посока, комисионна в другата посока. Наивната диверсификация изглежда, тя ви припомня, такава, която с равните глава всички възможни инвестиционни възможности на инвестиране. Тя изглежда като преливна от светове. Разширяването на броя това не само означава, че просто все повече инвестиционни възможности се появявали. Но обърнете внимание, преходите са плавни. Което означава, че вчера е било 20 лева, днес трябва да стане 20 лева и 2 стотинки. Окей, ще си купа за нови 2 стотинки инвестиции, но ще плата транзакция 2,75. Тоест, отново хаби много енергия. Между другото, едно от нещата, един от изводите от моята дисертация, че има разумно ниво на диверсификация, което е различно от наивното. Има някаква ниво да е в диверсификация, над което вече е неразумно, точно за прекомисионните и за рефлексията на пазарите. Равна портфел... Равна портфел изглежда супер шарено, защото всеки път се генерира случайно. Отново всеки път плаща разни много комисионни. Марковиц, между другото Марковиц, Тобин, Сингъл индекса и МССП-то са да речем, му трябва да се речем прецизираш, са да речем малко по-научни, но всички те имат едно нещо тук. Това е около 2000-та, 99-та година. Етап, в който всъщност работят много странно. Всеки, който до сега следял, ще се сети, че това нещо не изглежда като останалата част, всеки случай. Защо? Ами тогава борсата просто не е работила като борса. Тогава работеше като оборот, бокови сделки, оборот на отпусто празно. Само и само да има оборот. Но, така или иначе. Не, и освен това, само и само на политическите приятели се изгърнат правилните компании. Така. Може да видите също така, че някъде през 98-та и 99-та подскачат хълца тук. Това доста е хълца. Това не е толкова. Но като цяло, може да видите, че има някаква резултат. Това прилича много на това. В смисъл, че има отново много плавни преливки, което ще рече много комисионни. Това по-резки са промените и може би ще видим и за него интересни резултати. Това отново, МССП-то, това е структурата в портфела от 0 до 100%. Това повтаряме. А ако искаме да видим баш резултатите, е така изглеждат резултатите. В колонки са всички видове изпробвани портфели. Всеки ред представлява различна стойност на варируемия параметър, който ви припомням беше хоризонт на инвестиране. И така че L1 означава за един ден напред. Т.е. днеска си инвестирам и утре пак ще премисля как да си смена стратегията. За 2, за 3, за 4, за 5 дена напред, ще рече за една седмица, защото 5 търговски дни са една седмица. За 10 дена напред, значи са 2 седмици. За 3 седмици, за месец, за 2 месеца, за 3 месеца, за 6 месеца, за година, за 2 години. Така че, разбира се, може да се направи с много по-подробна стъпка, но в случай сме по-скоро concept proving, т.е. показваме концепция. Така, всяка от колонките всъщност има числа, как съответният модел, да речем портфел, т.е. модел следващ наивната диверсификация, при преизчисляваш си портфела на всеки 5 дена, на всяка седмица, какъв му е бил крайният резултат към края на периода, като обърнете внимание, има и цветова кодировка, белите са тези, които към края на периода са оцелели. Червените са тези, които са умрели много бързо в рамките на първите 6 наблюдения. Това са в рамките на първите 3-4 години. 3 години начало. Казвам 3-4, защото първоначалните години нямаше ежедневна търговия, не всеки ден е бил търговски. Розовите са тези, които са умрели, но са умрели криво-ляво около финансовата криза. Т.е. тогава има много резки сътресения и са катурнали модел. Жълтите са тези, които са оцелели и едновременно с това за съответния ред
т.е. за съответния набор от експерименти са били най-добри. Така се случва, че многоредна селекционна процедура е най-добра. Без да съм го съвсем обективно съм го разглеждал, не съм даже очаквал, че така ще се случи. Чак най-накрая, като сметнах всичко и го погледнах, направих тая обобщителна таблица, чак тогава да спрах. Това, което ще обърнете внимание със сигурност, първо, че е много трудно за 15 години да измислиш система, която винаги да е печеливша. Почти всички са минуси. Много трудно. Второ, повечето фалират. Трето, все пак има чат-бат, някакви с позитивна доходност. Припомня, че това е рисково претегната доходност, не е номинална. Това отчита цялата инфлация за периода. Положителното число тук означава доста, доста добър успех на живота. Така, между другото, те не са, не са жълти, защото не са печеливши, защото са губещи. Така, дай сега, това са общите изводи. Дай сега изводите модел по модел. Наивната диверсификация като цяло е оцелявала дълго, но умряла там, където е станало изведнъж резки промени. 2009 година някъде там, 2008-2009, всичките са умрели. Случайният портфел е като цяло неуспешен, защото той всички си казва, то случайно като разбираш каква мисъл слагаш. Е да, но има си теория, Южин Фламай е написал, че в все по трудно прогнозируеми, условията на все по-трудно прогнозируеми пазари, най-добрата инвестиция е да вземеш случайен, много широк портфел, примерно 500 акции, в икономика, която, в рамката на икономика, която се развива. Той примерно препоръчва взаимни фондове в Китай в момента. И като цяло излиза, може ли те да са умирали по-краткосрочните, за по-половин година, но едногодишните и двугодишните, като цяло дълго време оцелявала тази стратегия, била поне била прилично. От друга страна, модел на Марковиц. Той по принцип това си има и проблема. Той е single period. По принцип работи в краткосрочни периоди добре, а за дългосрочно умира рязко. Тобин, по-подобно на наивната дивизия, той понеже все пак разчита на някаква разумност. Single index метода. Много интересен случай. Single index метода работи като цяло поне дава резултат. И оцеляват. Трябва да ви кажа, че Single Index метода всъщност не е със стандартния индекс. Всички казват, вземи борсов индекс, примерно BG40, или някакъв друг широк индекс, стандартен Burs 500. Да, обаче се оказва, че и в България и BG40, първо той няма наблюдение за него по-назад, и BG40, и SOFIX, и другите не са толкова индекси, колкото са операция по връзки с обществеността. Тоест, някой е решил, че трябва това да изглежда добре и дай да изберем така методика, че да е методика, но така ще да се каже. Най-вероятно не съм го изпробвал, тук се признавам, но най-вероятно, че ако ползвах, с студентите ползвали за кратки периоди, не съм го използвал за такъв дълъг период, ако бях използвал да речем SOFIX или BG40, това ще е да умрява много по-бързо. Това, което направих, е, че конструирах собствен индекс. По най-научно правилния начин, а именно отчитайки всяка сделка на целия пазар ежедневно, средно претеглено през търговски оборот и така нататък и така нататък, и стигаме до шампиона, а именно многоредна селекционна процедура. Защо шампиони? Защото в общи линии всички най-добри са тук, почти всичките са позитивни и винаги оцеляват. Въпросът е защо? Въпросът е отговорът, поне според мен, е, че от всички тия... Между другото, дай забравих да обясна. Аз всъщност е подбор, това е таланта на отделния инвеститор да подбира правилни инвестиции. Все пак таланта в някакви случаи, поне това говори за мене, може да се окаже все още има хората в Виви, които могат да подбират добър вид инвестиции. Така, за този случай. Всички тези са твърдо фиксирани. Това, което говорихме преди малко в друг контекст. Всички тези стратегии са твърдо фиксирани. Те са, както ги казва учебника, така са въведени така да работят. Тази има адаптивност. Ще рече, попремисля и се опитва да се само обучи. В резултат на което твърдите теории, тъй като ги пише в учебника, за дългосрочен рязко променя се плитък пазар, не работят, докато тази работи. Значи това е много интересен идея.
Всички тия са всичко това, което пише във всички учебници под слънцето. Нито един не е пропуснат. И ако имам инвеститор, или модел на инвеститор, който твърдо спазва некоя теория, която и да е тя, умира бъвно или бързо, или губи. Има различни причини. Затова именно практиците, никой от тях не следва никоя теория. И са прави, защото трябва постоянно да се сменя метода за инвестиране. Нагаждайки се към обстановка. А това е така, защото света е рестационална система. Така, малко ще го коригирам, всичко това е. Ще го коригирам, че не са всички мислими теории, защото за всички мислими теории не ми стигат силите. Но, не, всички основни, всичко е много... Това, което е важно, е, че аз допускам възможността всеки, който измисли теория, да я пуснем по същата писта и да видим какво ще се случи, може да окаже по-добри резултати, но методиката на състезание... Тук пак ще се обадя на една от конференциите в Равда. Имаше много руснаци. Рускинят е каза, ама вашия модел, сметайки, че аз имам модел. А руснака другия каза, той няма модел, бе, той има стадион. Организира състезания. Така. Другите измислят модели. Така. А смисъла на тези е да поемат всички добри идеи, отсявайки ги целесъобразно в новите условия. Така. Числа на гледахте достатъчно, дай малко картинка. Curious Case of Benjamin Button. Странният случай на Марковиц с период на преразглеждане един ден. Започнал е 10 на 4-та, станал е 10 на 9-та. Тоест, това, който вярва, започва с 10 000 и става милиардер. За 11 години турбулентен пазар и така нататък. Сега, от раз трябва да се повярвам, кажа, ура, разбира се, е много рисков, нагоре, надолу, в резултат на което рисково претегната му доходност е относително мъничка, виждате мъничко число. Но от друга страна, милиардер, не е лошо, а? В този момент аз си знам, че нещо бърка. А какво бъркам, още не знам. Но явно е нещо с данните свързано. Защото тук, щом казах, 1000 допускания, които са данните. Обърнете внимание, значи нямаме същата графика за многогранна селекция, тя нали я борим за шампиона, тя изкарва, да речем, за година, за 11 години ставаш, няма милионер, с някакво 100 хиляди, което не е лошо път и увеличава стойността на портфела. Така, това е станал милиардер. И си викам, значи тук нещо греша и веднага това, което почна да рога, е дай да видя принципа на интерполация, който избрах. Дай да видя там нещо. Първо почна да рога, примерно се оказа, че заради принципа на интерполация, си спомняте, беше, че последното наблюдение, докато не се промени цената, си остава последното наблюдение. Да, ама за тази година ли е, половин година ли е, цената не се е променила, но мисленето на хората, света наоколо се е променил, в резултат на което чисто условната оценка на хората се е променила. И в момента, в който има сделка, тя рязко е съвсем различна цена. Тоест, в един ден правиш 5000% доходност. И ако случайно портфела в момента има позиция, мъничка или голяма в такава акция, скачаш изведнъж много. И така. Тоест, това е едното нещо, че има някои случаи, които правят за един ден голяма доходност и това е главно заради метода на интерполация. Освен всичко друго, 1000 пъти ми гърме модела, 3 пъти в историята на Българска фондова борса са допускани сделки, съответно котировки на цена 0. И всички като чуят 0, се плащат за пищовка. Всички сме моделери. Защото доходността се дели на 0, доходността стана плюс безкрайност и майката се трябва. Но е готино, че някой продава безплатно. Еми да, те не трябва да допускат такава. Так, че... Ами излиза, че може, защото се регистрирали официално сте на сделки, това е положението. Три пъти се е случило, аз те, не знаеш как ги открих с толкова пот на челото да ми изгърби модела толкова пъти, не съм допускал такъв подъл номер. Че... Преди време е сложено в лекарството да продадеш на моята цена. Да. Е, борсата, явно са подпусали. Може да е грешка на борсата, но това е резултатът. А, може действително има и да е друго, да е грешко от закръглено.
да е компютърно. Много малко и тя прави, да речем, може това, но факт е, че в момента и сега, ако свалиш база данни, има три наблюдения за компании с международните подарчета. То си има обяснение за това. Да, кажи. Разходите, които поддържаш, да поддържаш централен депозитар. Разбираш, в смисъл. По-добре да проведеш на нула и да не плащаш за някакви на акции. Ама ти ще платиш транзакция. Да, ама тя ще е много по-малко, отколкото процент. Да, и не е процент. Централен депозитар ще поддържа винаги. Според мен трябва такива вид подаръци, не трябва да стават през борсата. Трябва си джироса. Няма право. Публична акция. Или другия вариант да си плати за една стотинка и това е сега. Това ми. Така е, че може така да кръвим модели. Не, искам да кажа, че не е само просто модел, принципът на въпроса. Трябва да ти кажа, че отидоха на 3 месеца, той се чуди, нали постоянно става някакво странно явление, нали, което няма обяснение с какво логика. Така, следователно стигам до основния заподозрен метод за запълване на данни. Показвам следната история. Имам две точки във времето. Единият метод, който до сега използвам, който казах, е Last Value Carried Forward. Който казва така, до вчера ще е до тук, днес ще е тук. Просто да, на което се получава такъв скок в цената, но това означава рязък скок в доходността. Което е първи диференциал. Тогава си казвам, по-разумно, следващата стъпка, дай да бъде линейна интерполация. Между двете точки линия, правилно. Ей, такова нещо. Тогава даже нещо се сетя, че като линейната интерполация до голяма степен запазва, като бонус, запазва разпределението на доходност. Което не е лошо. Трети вариант, ще ви кажа, що съм го сложил, за малко видите също защо, но не е експериментиране, да взема средна стойност от мети измежду познатите. Тая е позната, тая е позната, взимам тяхната средна, докато не се появи нова по-надатъка позната и така да попълвам стойностите. Средните между двете крайни позната. И така нататък, това са веднага най-лесните, разбира се, методи за интерполация, колкото щеш, и естествено, че трябва да се изпробват много повече. Защо трябва да се изпробват много повече? Аз ще го покажа за малко. Ето с, като използвах линейната интерполация. Това беше картинката много гориста. В същия мащаб това е картинката при линейната, т.е. много по-разумно изглеждат. Може да има скокове с такива резки, но всъщност даже не е същия мащаб. Това е 6, това е 50, така че много по-малък мащаб. А много по-разумно изглежда, нали? Минус 1 и така нататък. Outlier. Тук е пълно с outlier. Тук заради линейната интерполация всъщност всички са подредени в няколко такива черти, няколко области. Тук има малко outlier, но като цяло всичко друго е чисто. Изглежда по-добре и обнаждан съм. Резултатът е това. Това беше преди малко, това е новото. Тоест, мистерия. Отговорът е, че нямам отговор на този въпрос все още. Но се зарядих с въпросния метод на Маркови, защото все още ме означават резултатите. Не мога да си обясня съвсем всичко, означава, че трябва да ползвам, да пробвам други по-разумни методи на интерполация или нещещи, това е другия вариант, е да режа данни. Да кажа по-малко, тези данни, които много ги интерполирам, явно работят лошо с тях. Може ли да отделяме на малки послания? Възможно е. Възможно е това. И това го проверих. Това вариант го проверих. И до голяма степен отговора беше не. Но тук е много възможност. Да, ще видиш какво се случва там, където е резки пикшел. Да, аз именно за това стоих тази картинка. Сега ще върна, ще ви покажа картинка. Ей, тази картинка. Ако обърнете внимание, те, които са... синьото е причисляване всеки ден, зеленото е причисляване всеки два дни. Това, което се е случило, е, че те много си приличат, ако виждате основните движения, адски много си приличат. Там, където са разликите, са някъде и тук. Значи тук в началния период той е много бързо е забогатял, а той е като цяло се въртял около 10 години, резко е скочил, но и той е другия скочил. Извода за мен е, че нали, това да допускаме, че в периода, който он се е преизчислявал междинно, другия е оцелил Кьорото, някаква сделка оцелил, която е адски успешен. Нещо такова е станало. Еми търсих ги и излизаха в обща идея трите, които ги открих. Но веднага казвам, адски много има да се сее тук данни, така че... Не, адски много са 100 тези задачи, които вие сигурно решавате в работа. Не, не са 7 милиона наблюдения.
но въпреки всичко е много. До тук някъде съм стигнал. Така, това е тази картинка. Това въпрос остава се още да изследвам, но ще продължа да го мисля. Това се чуда дали изобщо да го обясня, но ще го обясня, защото това също е най-важната задача. А именно, евристично реструктуриране, генериране на нови теории. Това, което до сега съм показал тук е, ако си спомните три от основните подсистеми на управляваща система, бяха предиктор, solution redirector и solution selector. Само в моето изследване до сега, за всяка една от тях съм използвал 4 различни вида, 4 различни конструкции от подсистеми. Така, и ако вземем примерно инвестирането в единичен актив е от предиктора да използваме тази конструкция, от solution генератора и тази конструкция, от solution селектора и тази конструкция. И това всъщност е структурата, която съм използвал вече. За наивната диверсификация по същия начин така и така нататък, шарите съм ги използвал. Но като направя само като ги погледна, анализите, ако са с черните стрелки, са неизползвани, не описани от теорията и не изпробвани в моята състезателна писта. Това, което мога да направя е някаква нова теория, която едната подсистема има този вид, другата подсистема има този вид и третата подсистема да има този. Това още не е изпробвано, но замисълът беше и продължава да бъде, е всички такива вариации да почнат да ги комбинират. Даже тук съм сложил кодове, може да си представите, че пускам генетичен алгоритъм, който върти код. И така нататък и така. До тук някъде е, как да кажа, за мен най-полезният извод е тук. Въпреки, че това е много дълбоко теория. Това така изглежда пък последните слайд да показвам. Така изглежда моя велик индекс. Борсов индекс, изятната чадар като практичнър. Като видиш този индекс, няма ли ти да стъпне косата? Да. Освен ако работата ти да не търсиш нагоре надолу. Като видях този индекс, разбрах защо всъщност се опитват да правят някакъв вид PR индекс. Защото той ще оплаши всички инвеститори до смърт. Адски много нагоре, адски много надолу. Там, където онзи по принцип показва растеж 6-7, той не показва растеж 7-8. А нагоре адски рязко и пак обръщам внимание, това са реалните сделки, претеглени през реалните обороти, нищо повече. Това, което нас так примерно изчислява на реалната. Така, но въпреки всичко изглежда грозно, въпреки всичко вече знаем, че работи добре. Значи, пак пояснявам. Това по същество е българското братовчетче на NASDAQ. Да. Само, че е много къдро. Къдро, защото няма достатъчно сделки. Няма достатъчно отдадение. Така, това е разкачвам, това съм аз, това е децента, това съм. Надявам се, че ви отреших достатъчно за сега. Благодаря за вниманието. Защото тогава не си го зададох въпроса. Да. Значи ти казваш, че портфейла е де факто сумата от смисъл конкретни тегла, така че сумата да става единица. Да. Така имаш едно резервно, което ти кеши да прехвърляш там. Но въпросът е, че ако твоето инвестиционно решение да даде този вектор от теглата, и ти работиш целочислени решения, и ти казваш имаш 33 лева, те струва 12 и ти си купуваш 2. А ти, купувайки си 2 и прехвърляйки остатъка в кеша, ти правиш други тегла, различни от най-доброто. Така, да кажеш. Тоест, твоето решение не е най-доброто в смисъл... Да. Чакай, ще ти покажа картинка. Мислях си да я сложа. Знаеш, че ще има някой защото да я пита. Ти правиш каквото можеш. Оптимизацията ти казва идеалното решение. А после правиш това, което може да стане. И то не е идеално. Дори идеалните решения от Марковец, да речем, те казват, това е набор от идеални решения. Увеличил съм само. Това са набор от реални, от идеални решения по Марковец. Но те са unobtainable, реално. По теория са, но на практика, тук минава граница. Тук са реалните решения, те, които можеш да ги купиш. Заради целочислеността, заради транзакционните разходи, заради данъци, заради инфлации, за каквото и да е друго. Всички видове фрикции и че отсъщността на задачата е. Дори Марковец ми казва, това е идеалното решение, обаче най-доброто, което можеш да си купиш до него е това. Тоест, реално винаги
почнеш ли да работиш с оптимизатори някакви, ти ги решаваш, получаваш, но за всичките фактори не можеш да ги реализираш действително в истински вид. И именно за това ми се налага да има кеш позиция, която да натрупва разлика. Така, и това е, как да кажа, не е компромис, но това е нещо, с което си се съгласил, още като си започнал да търгуваш изобщо с... И изобщо едно е да искаш, друго е да можеш, да, потребва да го направиш. И именно за това пуснах ей това, ей тази система. Това е, ако си спомнеш там, където продаваме, реализираме в пазара. Да, това е декодер. Точно така, транслейтър, но викам декодер е слоя, така и въпросът е, че аз пускам поръчки, но тези поръчки се купи 5, а не мога да купа повече или по-некво цяло число. Той ги реализира всичко горе и тук има забавяне. Ти му кажеш купи 5 на 10, ама той докато я реализира става 11, в резултат на което пак света не е идеален. А на българския пазар се случва и друго. Казваш му купи 5, а всъщност има 3 на среща. Да, също така, си има 3 и чака. Аз това ще допитам, понеже нищо не разбирам от фондовите борси. Има ли ограничение от типа на ми тая компания просто няма повече акции? Има. Да. Не, чакай. Чакай. Броя на акциите на компанията е строго фиксирано и строго контролирано. И той никога не се промени. За определен исторически период. Но броя на акциите, които некой е готов да купи и некой е готов да продаде от двете страни на пазара, постоянно се мени и в това число на българския пазар и на всички ординативни пазари, значително част от времето, от едната страна няма никой. И то затова е празно. Затова няма за това се появиха тия дели. Или има някой, ама с количество, което не пасва на другия. Именно за това принципа на този пазари е, че всеки, който участва, който каза, че е приел принципа на неограничена доверимост до единици. Тоест, искам да сключа сделка за 10 000, но може да сключа за 9 000, за 500 или за 1. Толкова има на срещата. Да. Но искам да кажа, отговор е такъв. По принцип си напълно права. И действително това е просто допълнителна фрикция, която се нарича по същество свободни налични за търговски обема акции съответно. Така че оптималното решение може да ми е изчислено колко ми, аз го знам точно. И да речем и да е оптимално и челночислено. Но това не значи, че мога да го реализирам. Да. Сега, в моята емпирична проверка, ако и това се съобраза, означава да не купиме нищо, защото нямаме толкова наблюдение. Именно за това съм направил допускане, между другото не е едно. 22 страници, 12 страници са допусканията описани подробно и са обяснени защо. Но едно от допусканията е, че допускам, че имам ликвидност на пазара, което в никакъв случай не е верно в българския пазар, особено в този. Нещо повече, ликвидността на портфелът ти е едно от съображенията, които са различни от риски доходност, което аз бих гледал на българския пазар. Способността веднага да мога да го обръщам. Лошото е, че това, ако освен, че не мога да си направя нито една сметка по този начин, ако сложа и той наличните в оборот в момента, едното е това и второто е, че аз тогава модела ми съвсем няма да има прогнозна, как да кажа, аналитична стойност, защото просто утре ще се окаже съвсем различна ситуация и това е много конкретен случай, който го решава. Така че, допуснал съм едно, правя грях тук, допуснал съм, че има ликвидност винаги. Много хубав въпрос точно за това. Още една добавка. Възможността да сключи сделка, освен всичко друго, зависи от общественият клюкофон. Какво пише във вестниците? Съвсем сериозно го казвам. Значи, при предишната банкова паника, ясно, тръгна паниката, паднаха акциите на банките, 27 после фалираха, но в един момент, в този момент аз съм заместник директор на борсата, като дойда на работа, не питам какви сделки имаше, а питам имаше ли сделки. Защото от падащи акции на банки, които вече по вестниците ги пишат, никой не купува. На никаква цена и на нула не купува. Така че, какво пише по вестниците влияе върху ликвидността на пазара в пълния смисъл на думата? Това
това е и очакван ефект, това е да. Допълнително информация. Разбира се. Да. Така че... Целият въпрос е кое е межера, който не е. Така, въпросът с межера на колко е измерваемо влиянието от обществено мнение, се изследва... Не, обществено, важно ти... За се варва... Не, окей. Всички ще... има. Окей, той environment, който аз съм взел, е със се измерими неща. Но environment, в който е по микрофоните, по форумите и по така нататък, ако спомнеш един румънец, това правеше. Взима, то пише в инвестиционния форум, който някакви, които всички следат един и същи инвестиционни инструменти, гледат там, снема думите, прави чистота на използваните думи, прави факторен анализ, подобно на това, което ти би направил, нали? Само че с изцяло лингвистични променливи и резултативни са по своето доходности и се опитва да проследи коя дума как влияе върху цената. Коя дума като се спомене. И ако имаме достатъчно много наблюдения, достатъчно много идея, но пак това е много сложно. Сега сещам друг пример в тази връзка. Предишната паника на първа инвестиционна, да, започна от пост в BG Mama. Да, да, нищо. Пръстрелият е въпросът, че ефектът е такъв. Ефектът е такъв. Разбира се, че може заинтересовано да го сложи. От 16 век насам, 18 метода за манипулация съществува, човек е ги описал, Джозеф де ла Вега, и се практикуват от тогава насам, къде е успешно, къде не успешно. Това е лошо за ефективност на пазара. Да, в тази връзка ефективност на пазара и съвършенност на пазара е това, което измерваме от край време. Ако е по-висока, по-близко до съвършенство или по-висока ефективност, защото efficiency и тук на български някакви зуми правим с български думи. Така, е колкото по-висока е market efficiency, толкова по-трудно се прогнозира. И в този смисъл, толкова по-случайният портфел ще е по-добър. Логично. Така, когато той не е добър, означава, че съответният пазар е по-лесно прогнозируем, по-лесно, по-ниско ниво на пазарна ефективност. Българския пазар сме го изследвали с Боян много пъти и излиза, че е въобще ниско ефективен пазар. В сравнение с други. Което е много добра новина за всички нас, които преподаваме анализиране, защото има смисъл да продължаваме да го преподаваме. Защото ако беше съвършен пазара, нямаше смисъл да преподаваме нищо. Юши има малко смисъл, бъртан малко, я го измислил. Върна задача и затова те познава. Добре. Други, да, Младен сега ще е. Аз да кажа, че моята професионална деформация е друга, дори това няма семинар. Така се замислих по време на лекцията. Каква е била това сложността на лекцията? Трудно ли да се сметна всичките неща? При окружен продукта, да, ще ти кажа, имам и сметки, може би това ще те... Защото аз съм с числата, нали? Ако това ти отговаря на въпроса, ще покажа точно. Като цяло, очевидно е, че този наборената селекционна процедура ще бъде най-труден. Най-сложен за вечерение. Значи всичко, което е сметки по обикновените мнети, го умножаваш на 100 милиона. Ти стане, и получаваш оценка за умножението. Не го умножаваш по 100 милиона, къде да е 100 милиона? Е, например, за първо приближение. Тоест, слагаш достатъчно много разреди отзад. При един и същи компютър, между другото доста мощен компютър, това са графика на времето в секунди за изчисляване на един цикъл, ще рече една стъпка напред. А след това ли си как зависи от броя на инструмента? Да, като тук е експоненциално расте на всеки следващ брой, но веднага казвам, не съм правил много експерименти на там, само съм пробвал, ще ти кажа, това са 100 наблюдени, за 100 наблюдени и 40 акции се смята за секунди. За 100 наблюдения и 500 акции е час и половин. Не, въпросът ми е друг, защото колкото разбрах от цялата лекция, но все пак от време има смисъл, има взаимозависимост от всички компоненти. Така, да. Тоест няма ли, т.е. пазара предполага ли набор какви инструменти да се отделят, да прекарам се слабо колегираме с другите, да се разделят на две и да се всъщност това ще бъде първо от сметките и второ анализ. Така, това, което ти казваш е идеята на Марковец. А именно, идеята на Марковец и после идеята на Шарпа. Дай да търсим такива подбора на такива акции, да речем акции, инвестиционни инструменти, които са по възможност с отрицателна корелация.
Така че да не смятам всичко, а да смятам само те, които са най-добрите, с най-има смисъл да се диверсифицира с тях. В тази смисъл модела на Шарп силно опростява по-късно след Маркович, силно опростява задачата, защото вместо да изчисляваш, защото пък тогава ти трябва корелация между всичко да сметнеш. И вместо модела на Шарп казва, вместо да сметнеш корелация между всяко с всяко и да обръщаш матрица 575 на 575, ще сметнеш всяко с един индекс, който ще бъде прокси за пазара, приближение за пазара. И после през този индекс ще причисляваш корелация и ще опрости сметките много бързо. Но нулевата корелация също ти прави такова. Нулевата върши също работа. Точно така. Въпросът да не са положителни корелации, защото положителни са те, които всъщност действат на нас. Тоест не помагат на диверсификация. Този подход казва, пак казвам, сега няма да обяснявам, но казва, че целият начин за подбор на структура за решение на задачата не гледам изобщо въпроса с взаимните корелации. А гледам, конструирам по някакъв начин, пробвам го, конструирам 10 или такива, пробвам ги всичките, избирам, класирам ги по някакъв критерий, да речем шарт някакъв, взимам с те най-добри, на тяхна база генерирам нови и така да изобщо не гледам корелации, той позарства. Разбирам ферма от гъдини. Сега няма да го обясняваме, но, няма време, но искам да кажа, че той по замисъл за мислене да изчислява много неща и веднага ще кажа причината, заради която сега се хвалиме с него, при нас се хваля, а пък той няма е тази за по-горната, е, че преди, когато те са измислили този подход, не е имало компютърната мушка да направи всички тези сметки. Сега всички тези методи могат да се пробват, не са само този и много други, заради факта, че вече имаме компютърна мощ и затова повечето сега изследователи, които познавам в тази сфера, да речем, са по-скоро емпирици. Те ходят в посоката вече нещо измислено, дай да го пробвам, дай да го пробвам, а в някакъв смисъл дай някакво научно номадство, ако искаш. Но отговора ми е, идеята е хубава, може би може да се добави тук и там за ускоряване на изчислителната процедура такова нещо, може би и тук може да се подобри и да го пробваме как работи. Ако дава почти същите резултати, пък тук времето е много по-кратко, очевидно ще изберем друго нещо, нали така? И всъщност това е метода, да пробваме. И всъщност това. Имаше това да ми казвам време на следващото време, но най-напърво там и търсене по-сранство. Да, обаче по специфичен начин. Да, това да не видим колко сега по някакво разделение на дискретизиране на това постоянно, че си търпят всички точки. Не е точно така. Не. Не, по друг начин, няма дълго ще. Значи всички опити на другите методи е, че аз знам или издигам хипотези, с което структурирам предварително математическия апарат. Уравнение, ще бъдат такива. На Шарп или на Едина. При многоредната селекция уравненията се синтезират от процедурата, не от мен. Аз не знам какви уравнения ще бъдат синтезирани. Да ви нарече математическо описание. Математическо описание. Така че всъщност ще видя резултатите, ще създам условия за самоорганизация, а няма да участвам вътре в процеса. Няма да казвам, че изчислявам корелации. Ако идеята за изчисляване на корелации оцелее и измежду спечелилите накрая има изчисляващи корелация, ще кажа да, трябва да се изчислява корелация. Ясно ли е? Значи, аз не участвам вътре в процедурата. Процедурата си търси законите, правилата и така нада. И въпреки всичко ще отговоря. Да, по принцип си прав в този вид на имплементация е, че търса в крайна сметка някакви тегла и се опитвам да ги науча. Но така ги търса, че в крайна сметка съм доста по-успешен, отколкото всички други, които ги търсят по стандартния начин. Ими, че да, в крайна сметка търса някакви честни стойности, ако трябва да се намерим. Да, извинявай, ще те забравихте. Сори, това с него си говорим. Да виж, най-вече да съм глас за това, което каза. Че съм пробвал нещо такова, сваля вдавно и твита. Да. А ти казваш, но това е интересно. Да. Да, да. Това е евро. И се търси, точно е както ти казваш, това е кръг анализ, там думи, че се разбират по този субъединиация, да и така нататък. И там интересно е, че като се направи това, да е веднъж, хубаво. Това, че следващия момент се оказва,
казва, че една дума веднъж влияе положително, веднъж отрицателно. Например, да. Веднъж влияе, като се спомене си дигаш в следващия момент. Тогава трябва факторът и контекст. Да му бъдеш фактора, то ще му гледа, то ще му гледа и се и прославя, не беше с... Значи това цялото е много интересна и но е място интересна сфера на, на моделирането, защото все повече социалните мрежи са лесно околичествими. Още повече Twitter, ако така не можеш да вземеш за първо опростение само хаштагове. Защото те са те, които всички четат. И само хаштагове. Тоест искам да кажа, че това е все по-интересна тема и ще кажа колкото по... Как да кажа, изчислима стане някаква зависимост, толкова повече ще бъде не автоматизирано, а автоматично това, което правим. Тоест, модела ще работи автоматично. И натам върви за добро или за лошо нещата вече. Това може автоматично да си тегне там всичко да прави. Не би да го реши, после да каже, купи това и онова, по тази същата система. Значи, моя генерал универсален модел като религия, за все ядни, това беше. Иначе ли има просто за рандом там? Да, това да. Една рандоми реализация ли е? Не, 10 000 реализации. Значи прави така, 10 000 реализации на всеки от възможните инвестиционни инструменти. Тоест с всеки от възможните инструменти и след това ги осравнява. Тоест, анагоре, анадолу, пак е доста случайно. Но въпросът е, че все пак има някакво сравняване, да речем, за да избегна механизма. Най-ясно, трябва да избегна механизма за генериране на случайни числа, дали няма да е някакво идиоща. Така, и веднага на този въпрос съм по също има една презентация за генерация за случайните числа. Не използвам Real Random, въпреки че може би трябва, не знам. Но и така се оправда време. Добре, други въпроси. Няма и мина друг нещо. Там сори. Какво е случайно? Какво? Това е случайно. Еми те, които са в генератора в MATLAB, ще се признаем. Стандартни. Той си е псевдо-рандом. Пак казвам, цяла една презентация съм накачил някъде в SlideShare, защото преди 5 години един немец ме предизвика, бяхме на специализация Alpada и извода е, че случайните числа, макар че тук не са толкова, а за мен не е много голям проблем. Ако решавах тук криптографска задача, очевидно ще са огромен проблем. За мен не е много голям проблем, но дори правил съм този тест на времето, по системата, която сега в момента имам, е приемливо рандом. Тоест, поне за обозримо бъдеще напред е по-равно разпределението, което е нещо като показател. Кажи, отговорих ли въпроса или не? Да, добре. Моите въпроси са кратки. Значи, първо данните повишени са в обекта. Да. На всички борси по Солунце. Да. Супер. И после на слайдовете питам последните, къде да бе комбинацията от параметрите на тези трите четири основни части. Да. Е и много хубаво. Така, да, ясно. На какъв принцип бяха избрани тези някакъв модел? Ще те още са 64, нали така? И са много повече. Мисля, 4-4. Ще ти отговоря на тази въпрос, разбрах въпрос, други имаме. Значи първо, данните са публични, българска фондова борса са мъргачи с данните, повече набира за този въпрос, повече набира данните. Второ, тези не съм ги избирал аз, в смисъл, когато съм си избрал нея 7 модела там да използвам, тях като ги нарежеме на под парченца и като ги погледнем от високо, виждаме, че използват тези 4 вида, и са се случили 4-4-4, по пълно случайно. Но моделът, който е въпросът с случайните числа, предиктор нищо не прогнозира първоначално. 10 000 случайни решения и измежду тях избира тази, която е с Arithmetic Mean of Generating Solution. Тоест, те са въпчат на вече използвани сега. Това обаче искам да кажа, че не свежда въпроса на втория въпрос. 4 по 4 по 4. Не. Не. Защото не са съвместими. И въпросът с compatibility в моята система особено много стои. Имаше преди няколко години на IEEE и SMC, като ходих, имаше един много подобна задача, решаваше, но за компатибилност на контролери за осветлението.
колкото изглежда странно, за мен е същата задача. И отговор е, че те, примерно, ако взема да свържа това с това, което в момента не съм свързал стрелка, няма да се получи нищо смислено, защото аутпута тук по никакъв начин не помага на този инфо. Това е второ. И трето, въпреки всичко, анализът, който съм направил тук е човешки анализ, т.е. не е автоматизиран, но човек е погледнал и е казал, добре, те съм ги използвал, а в тези всичките не съм. Те, които са черните линии. Така, това е човек, аз съм погледнал и съм казал, я, този аутпут, който се получава тук, поне теоретически мога да го свържа с тази система и да получа нова теория, която може би ще бъде. И така получих 17 само от тези 4. Тоест, само тези 3 блока с по 4 варианта, получих 17 нови модела, които не са тествани, не са изпробвани, но трябва да изпробвам. Аз искам да добавя, малко разширявайки, с една метафора. Да си представиме, че ти си бог в един симулиран свят. И развързваш състезатели за това състезание, по което да е. Колите си ги представи като жаба. Точно ми ги да се състезава. И ти казваш, за да имам жаба, ми трябва черен дроб, имам 16 варианта на разположение. Не, включително и нещо, което не е черен дроб, но изглежда на него и не е съвместимо. Избирам случайно вариант номер 3, трябва ми бъбрек, имам 4 варианта, избираме ли кой си. При това съчетаване получавам жаба, но тя умира веднага, защото са некомпетибилити между тях. Негови жабите обаче не умират, а почват да скачат. Но скачат 3 пъти и умират по пътя. Некои умират по-нататък, а некои стават жаби. Така, до тук ти ги компоноваш. Сега си представи, че си делегирала тази функция на софтуерен продукт, който си написала с Божията помощ. Това е добра селекция. Някакъв е да може да нещо. Да, ясно. Веднага ще кажа, до тук, затова е евристично преструктуриране. Евристично значи през човешка глава. Следваща стъпка ще бъде автономус преструктуриране, което ще рече автономно. Не съм стигнал до там. Но задача с съвместимостта трябва да се реши, за да може. Какъв? Какъв смисъл и какво време е да ръдваме, да тестваме върху... Любими ми въпрос. Тоя картинка ще я върна пак. Тези се смята, примерно в рамките на минути, да пусна за 3000 наблюдения, колкото съм използвал, около 3300 ли бях нещо толкова наблюденията назад. Те ще бъдат в рамките на минути. Затова отиваше около ден, затова оригинално отидоха 44 дена. Разбира се, не съм очаквал 44 дена, защото аз съм мут. Освен това, чест не ми е толкова добър приятел, ще ми спре, ще такова и реално. И затова се наложи да направя разни хитрости. Тези хитрости няма да са очевидни сега, но от 44 дена го докарам от 3 дни. Но ако искам да кажа, при база данни са съпоставим мащаб, че рече 3000 наблюдения назад, 500-600 наблюдения, инвестиционни инструменти, че рече категории в този случай, ще ми трябват 3 дни в сегашния ми компютър. И при сегашните хитрости, които са направили. Си нещо по-добро. Така, а? Окей, отговора му дам, но Няма да стане с по-добър компютър. Принципиално не може да стане. Значи, задачата, ако се усложнява и прави всички възможни съчетания, много бързо може да се покаже, че цялата материя на Вселената да стане на компютрониум, пак няма да стигне. Именно за това, цялата тази работа е за друга лекция. Да, това е за друга лекция. Но, за да може да има практическа приложимост, трябва да сложа разумни правила за спиране. Разумни, които може би няма да е задача да се... Решила, забравих какво беше, дето стъпка да се наближава, както и да е. Може да не се е сходила, но ще е спрямо в разумно време, защото все пак аз не случайно върна внимание за решение в реално време.
Така, в момента, ако вземем само отделно, т.е. до сега всичко това е сметнато и просто добавено наблюдение го смета наново, ще ми отнеме 30 и няколко секунди, което е съпоставено с наблюдението от един ден и върши работа на пълно. Не, да. аз не го задавам. Да. Не ми интересува горната картинка. Да. Така. Цялата картинка 3 дни. А, така, сега. След опростяване. Обаче, по това да сравним моделите. Да. Обаче с исторически данни за Нью-Йоркската борса. Да. Не е правил. Чакай, не е правил. Да. Аз, въпрос е, ние ще трябва със сигурност да променим допускания. Част от допускания. Да. Повечето да. Не са. И след това, те със сигурност наблюдените ще бъдат много повече. И е възможно и инструментите да бъдат доста повече. Около 6 пъти повече. 6 пъти, да. Значи, да. Инструментите са 6 пъти повече. Петър го помниш. Той каза, че неговите са 5000, нещо 4-5000 каза, са инструменти, които те са решили да наблюдават. Разбира се, те са взели всички акции, които не включва и другите видове инструменти. Има прилича облигации са повече. Също е много интересно да... Да, ще ти кажа, че и на мен ще е много интересно, ако излезе нещо смислено, няма да чета лекция. Всъщност, основният метод, по който го мотивирах да работя в дисертацията, беше правиме това изследване. Ако се получи нещо хубаво, печелиме пари. Ако не стане нищо, правиш дисертация. Да, кажи, трябва да питаш това нещо. Да, да. Защото можем да се отгледа точка на... Да, има компютър, има. Да, се не е, господин Фамазон, да, това ще не е. Не само това, ще кажа, аз с Ви се свързвах, като първоначално видях с модерна селекция какъв компютър от нея. С едни се свързах, които дават cloud services. Те вече ми казаха, това типично не е като за тебе, защото минималната такса, която взимаме е 10 000 долара. И типично не е изследователска, нали, за сам изследовател. В Amazon, за да е смислено, няколко хиляди долара ще при всички случаи. Веднага ще кажа, че в компютъра на Министерския съвет имат супер компютър и там се писах единствено, че те директно MATLAB на плюската, трябва да се, нали, трябва някакво програмист да помощ да се на техния език да се преведе. Но отговорът е, да, действително. Единствено, че с Министерския съвет трябва да обясня колко е важно за образованието, пък също сте на това какво за образователи. И за образователи звучи какво. Така, младен искаш да пита? Не, съществено въпрос, но когато се избира по многолетна селекция, да кажем някаква тегла, те имат някаква устойчивост тук на стъпка. Не се оказа, че се месят твърде много. Видях го аз в тази картинка. Не е много устойчивост, но не и много променливост. За кратки интервали. Да, виж. Пак отново друга картинка и тази картинка. Добре. Жълтото е... Значи колко броя инвестиционни инструменти се включват малко ще по-подгледа, се включват в съответния т.е. не жалко от всичките, колко броя инвестиционни инструменти се включват в съответния такт на съответния портфел. Жълтото са тези, Марковиц, наивната диверсификация, те, които използват всички съвсем малки тъгълца. И те са 500 и еди си колко инструмента. Черното е, синьото е единичен портфел. Черното е Single Index Method. Червеното е многолетната селекционна процедура. И ако видиш, това е максималната диверсификация, т.е. всички инструменти да включва, 500, това е няколко десетки, да речем 100, това се оказва победителя и той никога не включва повече от 100 инструмент. Т.е. първо отговор е, че много изменчивост прекалено би била лоша, защото ще платим много комисионни. Второ, очевидно пък те са без никаква промяна, т.е. всеки път въобще ни означава, че рано и късно умира заради пазарни условия. И отговорът ми е, че това трябва да може да се изчислява и мога да го изчисля, ще рече коефициент на, да го нареча диверсификация. Ще рече за всеки период дисперсия между теглата. Ти е този инструмент, обаче въпросът е да не се предизвикате. Да, бе, да го спрят. Ясно, ясно. Отговорът ми е, че една, за мен отговорът ми е, че една от причините той е да е най-успешен, че има по-скоро ниска изменчивост спрямо тези, които имат голяма изменчивост. Значи номер е да се мени постоянно, но не твърде много. Да, да. Света има бавен дрейф. Постоянно е нестационарен, но бавно дрейф. Ти всъщност включваш и изключваш с нулеви тегла.
което е нула тегло, като просто... Да, има даже хипотеза за нулево тегло, което не съм ви показал. Отпускане за нулево тегло. И веднага ще кажа, тук ми един от... какво се казва? Зумите. Когато по време на време има случай, при който модела не смята. Поредният модел нещо не смята за конкретно нещо се издъмва, не получава. И аз все пак трябва да имам някаква структура, която има. Сложил съм едни кетчове в MATLAB, като се получи издънка, да нулира портфела. Но правилният подход, по-късно се седихме вече това, което е прекъл, е не да нулира портфела, да запази предишната стойност на портфела, за да не плащам комисионно. Но така или иначе, и от време на време, като нещо се налага да нулира. Така съм го правил. Като нещо не може да се сметне, като нещо... Не, всъщност едното с 500 и другото с 100, разликата е това, че тия 400 имат тегло 0 и... Да, това е ясно, това означава също. Да, не значи, че... Това вече това по дефиниция, това е по смисъл. Добре, някакви други въпроси? Сашо, искаш да пита? Аз исках... По-скоро ще се въздържа, много ми хареса въобще подхода. Да. Много интересен и ще се радвам да... Да ти гласувам. Да те чуя и в технически университет, колкото лекции са нужни. Добре, аз предлагам... Да. Предлагам, понеже вече ми надух шушона, а бирата ни чака от 15 минути вече, да приключваме за днес, освен ако нямате нещо против да гласуваме, и с който е за банкет да гласуваме. Който е за банкет да гласуваме. Благодаря ви още веднъж за цялата...